Добро утро! Денят започва с мен Христина Христова, Исан Гиабончев, Иво Бързаков и Павлета Терзийска. Благодарим ви, че от нас ще научите важното по света и у нас, новините и първите коментари по тях. Ето акцентите ни до 9:20. Чистка и еднолични решения. Обвинение от управляващи към управляващи. Вчера министърът на економиката отговори на Бойко Борисов, че взима еднолични решения и това заплашва здравината на сглобката. Днес Богдан Богданов ще ни гостува. Очаквайте разговора за бъдещето на ДКК, цените на храните и горивата, веднага след новините в 8. Обвинения и дела. Васил Божков изправен пред съда. За какво има вече събрани доказателства и само обвиняем ли е Божков или и свидетел на прокуратурата? Гостувани адвокат Людмил Рангелов. С него, впрочем, ще говорим и за трагичен инцидент вчера в Бургаско. Знаете, при катастрофа, при която беше прегазано 6-годишно момче, избухна скандал с неговите роднини и шофьора на тира беше пребит. За тази трагедия малко късно в предаването. А след трагедията в съседна Румъния, там започнаха проверки на всички бензиностанции и газостанции. За проверките, контрола и превенцията у нас и за изводите, които е хубаво и ние да си направим от тази трагедия. За това ще говорим днес в предаването с главен комисар Николай Николов в студиото и с Живодар Терзиев, председател на Българската петролна и газова асоциация. Впрочем, в анкетата ни днес въпросът ни е свързан именно с тази тема. Питаме ви дали по-малко ще карате автомобила си, ако цените на горивата продължат да се покачват. Отговаряйте, след малко ще видим и първите резултати. А сега, какви са акцентите в новините? Продължаваме с Ангел. Здравей! Добро утро и от мен. Това, което ти спомена, че ще разговаряш и ще коментирате с адвокат Рангелов, разбира се, е една от водещите новини и в нашите емисии. Разследването на двойната трагедия на пътя в Бургаското село Прилеп продължава. 7 души са задържани. Както ви разказахме още вчера в новините, 57-годишен шофьор на камион е блъснал и убил 6-годишно момченце на пътя. Роднините на детето от своя страна са убили въпросния шофьор. И още от нашата страна продължава гасенето на големия пожар в Родопите. Огънят над село Хвойна обхвана около 400 декара Борова гора. Вчера в гасенето на стихията се включиха 4 хеликоптера. Днес се очаква да се включи и още един. След малко важните новини следват. И сега да кажа добро утро на Бюлент, не Иво Бързаков. Той ме изненада с това, че днес е на спортните новини. Здравей! Добро утро от мен, няма проблем, прощавам ти тази грешка. Ще видим как днес Григор Димитров се подготвя за първия си двубой от четвъртия за годината турнир големия шлем US Open. Днес започва участието си Гришо. Днес още една много така важна българска спортна новина, свързана с националния отбор на България по волейбол за жени. Играем на четвъртфинал срещу Нидерландия. Желаем успех на българските лавици. Ще видим как ЦСКА 1948 победи Славия в последна среща от седмия кръг. Народното футболно първенство. И за финал съм подготвил нещо много интересно. Ти със сигурност имаш мнение по това. В испанския футбол се вихри голям скандал заради една целувка. Майката на шефа на Испанската футболна федерация обяви гладна стачка и се затвори в църква. Ще видим защо. Защита на сина си предполага. Да, да. Да. Дженифър Анистън, онзи ден попита, ако правилно я цитират, няма ли край кенсел културата, така че ще поговорим за това малко по-късно. Какво ще бъде времето днес? Павлета, добро утро. Добро утро. Днес предстои промяна, поне тук в западната част от страната, заради преминаването на студен атмосферен фронт. В следобедните часове на много места ще има краткотрайни валежи, гръмотевични бури. Днес има и условия за градушки. Много подчертавам, в западната част от страната, на изток и през днешния ден все още ще остане предимно слънчево и горещо, още за времето веднага след новините. Благодаря ти! Така се почва деня днес. Заедно сме до 9:20. Какви мерки предприема Министерството на економиката за оздравяване на публичните предприятия? За новите бордове, високите заплати и наложителните промени говори министър Богдан Богданов. Кой носи отговорност за пострадалите след експлозиите на бензиностанция в Румъния? И какви са мерките, контролът и превенцията у нас? Гост в студиото, съветникът на министъра на вътрешните работи Николай Николов. След завръщането на Васил Божков от Дубай, как ще протече разследването на бизнесмена? Разговор с адвокат Людмил Рангелов.
Това са част от нещата, за които ще говорим в предаването днес, уважаеми зрители. Преди всичко обаче, нека да видим и първите резултати в нашата анкета за нещо, което, разбира се, ще стане дума и в разговор с икономическия министър веднага след новините в 8. И на базата на прогнозите от сектора, че цените на горивата ще продължат да се покачат, включително и през есента. Ще карате ли по-малко автомобила си, ако цените на горивата продължат да се покачат, ви питаме. Да кажем, че сме разколебани в отговорите. 46% казва да, 54% не. Да, виждаме коментарите в Facebook страницата и в Instagram профила на предаването за това, че в крайна сметка понякога това не е до въпрос, не опира до желание, а и до възможности, но и до необходимост. Не можем да слезем от автомобилите си тогава, когато наистина това е част от ежедневието ни и най-малкото транспорта, например, до работното ни място. Продължавайте да коментирате, да задавате въпросите си малко по-късно отново и към резултатите в анкетата и към вашите коментари. А след серия от сигнали на будни граждани от сдружението Да спасим Боянското блато, местността вече е обявена за воден обект. Това стана със заповед на директора на басейнова дирекция Дунавски район. Според борещите се от години за съхранение на блатото, заповедта е крачка в правилната посока и за опазването на стотиците растителни и животински видове, които живеят там. Алекс Донев, знаете, следи темата. Неведнъж сме правили подобни репортажи и включвания. Алекс, добро утро! Новия детайл в тази сага. Към теб. Добро утро, Хриси. Действително от години има проблем тук. Те започват с леки строителни дейности, извършвани от собствениците на терена. Първоначално беше засипван с земна маса с цел да бъде приравнен. На по-късен етап в тази година имаше и опит за прокопаване на канал, чрез който да бъде източена водата от тук. Всичко това обаче беше възможно, тъй като при последните промени на подробния устройствен план на столицата, терена зад нас не е обявен като водна територия и съответно това до някъде е давало възможност на собствениците да извършват такива дейности. Впоследствие няколко проверки на различни институции установиха, че това не е законосъобразно и прекратиха строителните дейности. Сега до мен е адвокат Веселин Тончев, един от инициаторите на гражданската група. Добро утро! Добро утро! Кажете ни, малка или голяма е тази победа като обявяването на воден обект на територията зад нас? Голяма победа е, защото това е първа крачка по пътя, който вървим от превръщането на Боянското блато, от строителна площадка, каквато беше през последните две години на различни етапи, към защитена територия с акцент върху биоразнообразието, с свободен публичен достъп и прочие, това, което виждаме ние като бъдещо развитие на тази територия. Нека да обясним на хората какво означава воден обект. Това значи ли, че тук вече е защитена територия? Все още не. Това е една предпоставка да се трансформира в защитена територия, тъй като към момента, въпреки че Боянското блато бе обявено за воден обект, което е, както казах, първа и важна крачка, по-нататък трябва да се възоснова на това, на тази заповед на министър на околната среда и водите и басейнова дирекция, има основание да се промени предназначението на територията, тъй като в устройствения план Боянското блато не съществува. Вече го има в официален документ, че то съществува и това е основание за изменение на устройствения план и преотреждане на територията. Към момента тя е предвидена за жилищно строителство, когато се установи окончателно, тъй като заповедта подлежи на обжалване, когато се установи окончателно, че това е воден обект и заповедта влезе в сила, съответно може да се направи това изменение в устройствения план и да се преотреди за нови цели територията. Казвам доброто и на Александър Колев, също част от гражданската група. Какво предстои от тук насетне от вас като организация? Ами, първо искам да кажа, че тази победа и установяването на блатото като воден обект е безспорно много силен сигнал към всички наши съкварталци, хората, които живеят в Бояна, в район Витоша, но и за гражданите, които живеят северно от блатото, в Бъкстон и в Манастирски ливади, чието имоти ги грозеше много щети и наводнения, ако бяхме позволили блатото да бъде незаконно източено. Така че искам първо да уверя всички хора, които ни подкрепят, че ние ще продължим работата тук, докато ние днеска гледаме блатото през ограда, ние искаме това да се превърне в най-новия общодостъпен екологичен парк за всички граждани, жители и гости на града ни.
И все пак теренът зад нас остава частен. Какво очаквате да се случва на него? Стъпките са ясни пред нас. Трябва да бъде променен общи устройствен план, да бъде направен подробен устройствен план тук, за да бъде този огромен терен, всъщност неговото предназначение да бъде за парк, за градина, за общо ползване, след което предстои и отчуждаването му. След като Общинския съвет промени устройствения план, ще предстои и то да бъде отчуждено за полза на всички. Благодаря. Казвам добро утро и на инженера Теодор Петков, който е кмет на район Витоша. Кажете ни, какво може да се случва сега след тази заповед на терена зад нас? Добро утро на вас и на вашите зрители. Както и адвокат Тончев каза, наистина това е първата стъпка за това да видим в един момент Боянското блато, една публична общинска собственост. Заповедта първо подлежи на обжалване. Това трябва на всички да не е ясно. Тя все още не е влезнала в сила. Има срокове, в които собствениците на заповедта, заинтересованите страни, могат да обжалват. След като тя, ако бъде обжалвана, влезне в сила, чак тогава може да продължим с всички тези процедури, които бяха изразени, каквото е виждането на районната администрация, именно смяна на предназначението, гласуване от Столичния общински съвет на ново предназначение, актуване с отчуждаване или обезвъздяване на собствениците, защото и в заповедта ясно е записано, че това остава частен терен. Дали чрез парично обезщетение, дали чрез замяна с други имоти. Но въпросът, крайната цел е именно това нещо да стане един публичен обект, в който свободен достъп всички жители на София и естествено на квартал Бояна да могат да се разхождат и да се любуват на неговите дадености. Добре, обаче към момента терен е предназначен за строителство. Означава ли това? Има ли желание от собствениците за такова? Има ли издадени разрешения за строеж? Както нееднократно съм заявявал, към днешна дата няма входирани искания за визи за проектиране, респективно няма как да има и разрешения за строеж. И предишни пъти сме го коментирали, че районната администрация, още повече правното основание вече при издадената заповед е много ясно, няма как да издаде виза за проектиране на нищо, че е частен, нищо, че по общия устройствен план е предвиден за застрояване виза, когато имаме издадена заповед за воден обект. Добре, много ви благодаря за това. Включване към момента разбираме, че строителство тук на този терен за сега няма да има. Важно е да кажа, че потърсихме басейнова дирекция. Това, което получихме от Министерство на околната и среда и водите, е следното. Заповедта за установяване границите на водния обект е издаден на основание на закона за водите. Границите на водния обект са определени въз основа на представените от Столична община хидроложки изследвания и хидравлични изчисления. А с установяване на границите на Боянското блато се поставя началото на процес, който ще направи възможно трайно опазване на водния обект. Също така потърсихме и собствениците. Те нямаха възможност да дойдат в днешното включване, но изпратиха и съобщиха за БНТ тяхната позиция, която е, че според тях заповедта на басейнова дирекция е незаконна и смятат да обжалват. Ние ще продължим да следим казуса тук с този терен, състава в тази местност и се надяваме действително да бъде направено най-правилното спрямо законите на България. Иначе отново ще бъдем там на място, както вече казахме в поредица от твои включвани репортажи. Благодаря ти, Алекс. Сега се отправяме към Румъния, където специалните ни пратеници Ралица Маринова и Светослав Шаламанов, знаете, следят за трети пореден ден. Последствието взрива в събота вечер. Депо за пропан-бутан, припомням, избухна на 30 км от столицата Букурещ в град Креведия и отне живота на двама души. Други 58 са тежко ранени. Как посрещат утрото жителите на малкото населено място? Ще научим сега именно от Ралица. Добро утро! Здравейте! Когато пристигнахме тук рано сутринта, установихме, че периметърът, с който се ограничава достъпа до мястото на инцидента, е разширен с близо още около километър. Спряха ни още на първия полицейски пост и ни помолиха да останем тук, защото полицаите обясниха, че имали такива разпореждания да не пускат по-навътре представители на медии. По информация от колеги от румънски медии, най-вероятно е прекратено двудневно
ежедневното обливане с вода на цистерните, които не са се взривили по време на инцидента. Ние ви показвахме това обливане. Навярно, те вече са достатъчно охладени и е започнало постепенното изпускане на газ от тях, за да могат съответно пък и работите, хората, които извършват разследването, да си свършат спокойно работата. Та ние вече се намираме на близо около километър и половина, два от мястото на инцидента. Иначе утрото в Кревадия е привидно спокойно. Хората тук тепърва се събуждат, за да посрещат поредния ден след трагедията в вторник. Голяма част от жителите на населеното място прекараха нощта под покрива на свои близки, приятели и познати, защото те са евакуирани. Други обаче предпочетоха да останат в евакуираната зона и в къщите си, които са повредени от взривната вълна, защото се притесняват от крадци. Трети останаха в домовете си, колкото и да е опасно това, по простата причина, че няма къде другаде да отидат. Ние разговаряхме с един от жителите на Кревадия, чието семейство е останало без покрив над главата си. Знаете, че 8 от къщите, които са в непосредствена близост до мястото на инцидента, бяхте изпепелени. Вижте какво сподели този човек пред камерата ни. Бях вкъщи по време на взрива. Единственото, което успях да направя, е да спася 7-месечното си дете. През последните 3 нощи със семейството ми спахме при наши приятели. Къщата ни просто беше пометена от взрива. Останахме само с дрехите на гърба си. Не знам какво ще правим без дом, а идва и зима. Хората наистина са притеснени дали ще успеят да ремонтират домовете си, за да се приберат в тях до предстоящата зима. Иначе, както вече казах, районът тук около инцидента остава отцепен. Вижте какво каза в тази връзка един от колегите от Румъния ТВ. Мястото на инцидента все още не е обезопасено. Пожарникарите се опитват да охлажат цистерната, тъй като все още има някакъв теч на газ. Цистерните, които се обливат, са две. Едната е подвижна, а другата е фиксирана. Затова прокурорите все още не влизат в опасната територия, докато не намалее вероятността за пореден взрив. Навярно ще отнеме още 2 дни, докато се изпразни цистерната от съдържанието й. Властите казват, че опасността в този регион все още не е преминала. До момента няма арести, нито повдигнати обвинения. Две са жертвите до момента. Там също няма промяна на инцидента. 58 са тежко ранените. 12 от тях, сред които основно пожарникари, вече са транспортирани за лечение в болници в чужбина, тъй като капацитетът на румънските болници не позволява да бъдат обхванати всички. 8 от пострадалите очакване да пристигнат в болници в България. Сред тях са Военно-медицинската академия във Варна, в Пловдив и в Русе болници, а също така и Пирогов. Рели, благодаря ти. Тази тема ще продължим и малко по-късно в нашето предаване с съветника на министъра на МВР Николай Николов. Ще говорим за превенцията и контрола на всичко, за което говореше и Ралица, защото и в Румъния са започнали такива проверки, дали и у нас се правят. След малко тази тема и я продължаваме. Сега към другото обаче, което следим. Давид Цукнаров отново включваме за детайлите от това, което знаят и разследващите вече за случая от вчера в Бургаско. Село, здравей, Давид, знаем, загина дете, блъснато от камион, след това саморазправа доведе до смъртта и на шофьора причинил катастрофата. Какво ще добавиш? Добро утро. Вече сме с представители на полицията и прокуратурата, с техните ръководства. Старши комисар Мил Павлов, да ни кажете, 7 задържани казахте вчера, че има съпричастни към случая. Има ли още? Добро утро. Към настоящия момент има задържани 3 лица, останалите 4, както казахте, са разпитани като свидетели и са освободени. За 3-те лица, които продължават да бъдат задържани и към момента, има данни, че са съпричастни към смъртта на шофьора на тежкотоварния автомобил. Ясна ли е причината за смъртта? Вчера неофициално се появи информация, че той е бил наръган с нож и загубил е голямо количество кръв. Точната причина за смъртта ще стане ясно след приключване на съдебно-медицинската експертиза. На този етап можем да кажем, че на лицето, говорим за жертвата шофьора, има нанесени удари, както и една прободна рана в областта на подбедрицата. А тримата задържани, които и към момента продължават да бъдат задържани, те близки на детето ли са?
Задържаните лица са бащата, вуйчото и дядото на детето, като от трите лица едното е с криминални прояви и е осъждано. Вчера, за да не се стигне до напрежение, започна специализирана полицейска акция. Имаше ли напрежение през нощта в населеното място? Какво извършваха вашите колеги на терен? Както вчера, така и днес няма напрежение в село Прилеп и като цяло в община Сунгуларе. Въпреки това, засиленото полицейско присъствие от снощи и днес ще продължи с оглед недопускане на възникване на такова напрежение. Добре, благодаря ви. До мен е и ръководителят на окръжната прокуратура в Бургас, Георги Чинев. Господин Чинев, кажете ни докъде е стигнало разследването от ваша страна? Близо ли сме до повдигане на обвинение? Добро утро на вас първо и на зрителите на Българската национална телевизия. Това, което мога да кажа и всъщност да уверя обществеността е, че се работи много интензивно от вчера насам, като са проведени разпити на множество лица в качеството на свидетели, назначени са съответните експертизи, относими към предмета на доказване. Както вече имахте повод да научите от директора на областната дирекция на МВР, да, конкретизиран, по-скоро локализиран е кръг от лица, за които се счита, че е налице възможна съпричастност към авторството им в извършване на процесното деяние. Те са три на брой, като днес, след изготвяне, надявам се, в рамките на остатъка от деня на съдебно-медицинската експертиза, ще имаме и нужния доказателствен ресурс, т.е. достатъчно доказателства, за да можем да направим извод кой именно е нанесъл, както вече имахте възможността да научите, прорезната рана в областта на прасеца на водача на товарния автомобил и съответно да повдигнем обвинение за убийство с коректната правна квалификация. Впоследствие, и това мога да заявя в аванс, ще постановим, разбира се, и задържане до 72 часа, последвано и от внасяне на искане за вземане мярка за неотклонение и задържане по стража относно виновното, ако мога така да се излезе, с цялата условност на това понятие с оглед до съдебната фаза на процеса, т.е. съпричастното към извършване на деянието лице. Прокурор Чинев, вие как бихте определили този случай? Случва се трагедия след това още една? Знаете ли, много мислихме всички по темата от вчера и това, което за нас е важно и неколкократно го подчертахме, посланията, които искаме да излъчим и които трябва да бъдат съвършено ясни, са две. Едното е, за да успокоим хората, че в населеното място има предвид Прилеп, няма никакво напрежение, нямало е и няма. Подчертавам към настоящия момент. А второто е, че правоохранителните органи в лицето на прокуратурата и полицията действаме и ще продължаваме да го правим твърдо и решително, така щото за всички да е ясно, че България е демократична и правова държава и няма да позволим, подчертавам дебело това, съдът на линч или правораздаване на улицата. Добре, благодаря ви. Също кмета на населеното място също каза, че тези хора не са местни, те са дошли в селото, за да празнуват с друга фамилия. Както разбрахте, от седемте задържани, трима към момента остават в ареста. Те всъщност са причастни към самото убийство. Разбрахте, причината е прорезна рана. Следим случая. Давита, благодаря ти за пропуските в законодателството, за саморазправата и онова, което доведе до този трагичен край и инцидент. Ще говорим малко късно в предаването с адвокат Людмил Рангелов. Отново съболезнования на загиналото дете и на близките на убития шофьор. Сега продължаваме с спорта. Какви мерки предприема Министерството на икономиката за оздравяване на публичните предприятия? За новите бордове, високите заплати и наложителните промени говори министър Богдан Богданов. Кой носи отговорност за пострадалите след експлозиите на бензиностанция в Румъния? И какви са мерките, контролът и превенцията у нас? Гост в студиото, съветникът на министъра на вътрешните работи Николай Николов. След завръщането на Васил Бошков от Дубай, как ще протече разследването на бизнесмена? Разговор с адвокат Людмил Рангелов.
Румънският премиер нареди проверки на всички бензиностанции и газостанции в страната. В събота, знаете, експлозии в станция за втечнен пропан Бутан край Букурещ. Отнеха живота на двама души, десетки други пострадаха и то тежко. Какви проверки регулярно, извънредно, ако има такива, се правят и у нас? Питаме сега Живодар Терзиев, председател на Българската петролна и газова асоциация. Добро утро! Здравейте! Колко са институциите, които отговарят за безопасността на бензиностанциите и газстанциите в страната? Ако трябва формално да отговорите, са две. Държавна агенция метеорологичен и технически надзор, които отговарят за съдовете с повишена опасност, разбирайте резервоарите. И веднага с това органите на Министерството на вътрешните работи и по-конкретно пожарна аварийна безопасност, които пък осигуряват мерките и предпазните мероприятия, които да предотвратят аварии, пожари. И не само това, обаче, тъй като вие задавате въпроса за газостанциите, но това е една дълга верига от производство, транспорт, съхранение, претоварване. И газостанцията или бензиностанцията е последното нещо, което е в тази верига. Така че може да сложи Министерство на транспорта, редица са органите, но основно Министерство на вътрешните работи и Държавната агенция по метеорологичен и технически надзор. Разбирам, господин Терзиев. Всъщност въпросът и контекстът му беше в посока на това кой, кога и какво проверява. Регулярни ли са тези проверки? След случая в Румъния, може би и с основание, но сина и у нас се запитаха какъв е контрола, който се осъществява в страната и отговорността такава, каквато я виждате вие. Със сигурност мога да ви уверя, че органите на Министерството на вътрешните работи и на техническия надзор, агенцията, редовно изпълняват своите периодични задължителни, но и извънредни проверки, и не само по казуси, каквито виждаме в момента, за да стане това някаква кампания за медиите. Това са съоръжения с повишена опасност, които през годините са давали жертви. Всички наредби и всички изисквания са писани с кръв. И аз искам да ви обърна внимание, че в тази верига, която преди малко ви разказах от производителя до крайния доставчик на тези продукти, всеки, който се опита да играе роля различна от това, на която му е определена в закон или в наредба, води до тези ситуации. Виждаме, че в Румъния газостанция, била тя лицензирана, сертифицирана или не, се е опитала да играе роля на склад или място, където се претоварват тези продукти, рано или късно води до, за съжаление, фатални жертви. Да, така е. Всъщност, следващия въпрос именно за това също е много важен. Как се взима разрешително за строеж за отваряне на бензиностанции и газостанции и лиценз за извършване на тази дейност? Питам ви в контекста и на това, особено преди години, тогава, когато и много на малко разстояние изникнаха такива обекти, хора в кварталите, в жилищните райони се притесняваха от това, че ако се случи инцидент на една, ще последват много други такива, защото са много близки една до друга. Ще направя крачка назад, за да кажа, че през годините имаше различни изисквания, тъй като от 90-те години България е една от страните, която първо започна да работи активно с този продукт пропан-бутан. Наредбите бяха архаични, всички изисквания за пропан-бутан бяха поставени той да бъде обработван, съхраняван и доставен извън населените места. С развитие на страната и въобще на бизнеса видяхме как се появиха газостанции или резервуари за газ към бензиностанциите и в населени места, урбанизирани територии, в това число и жилищни квартали. Нека да кажа, че няма опасни вещества по смисъла на опасно вещество. Има опасни вещества, когато са над определени количества и определени концентрации. В тази връзка всички бензиностанции, които имат газови резервуари, имат ограничение към единичния обем и обикновено с газостанциите са с обеми около или до 10 кубически метра резервуар, 10 000 литра, което пък води до наличност от този продукт не повече от 8500 литра. Това осигурява една безопасност в случай на аварии. Има технически норми в строителството, които са противопожарни и оттам пък разрешителните, които се издават. Мога определено да ви кажа, че след 2003 година, когато беше изменен за пореден път закона за устройство на територията, всички газостанции и бензиностанции, които работят на територията на страната, е редно и следва да разполагат с първо разрешение за строеж, второ въвеждане в експлоатация, което означава, че те са достатъчно безопасни и са изпълнили всички нормативни изисквания.
Успоредно с това, когато има апдейт или обновяване на изискванията, след определен период, 2, 3 или 5 години, всички газостанции отново трябва да отговарят на тези нови изисквания, които са поставени от гледна точка на нови съоръжения, нови уреди за безопасност. И аз считам, че ние сме напред в този аспект. Но всеки, който си позволи да изпреварва или да изпълнява функция различна от тази, която му е предписана в разрешителното за ползване, поставя не само себе си, своя обект, но и съответно околната среда и застрашава живота на невинни граждани, както видяхме в Румъния. Благодаря за това, което казахте на финала на нашия разговор, защото то е много важно. Тук не става въпрос само за глобяване, само за намиране на някакви минимални нарушения, да носа минимални, разбира се, а не бива да се злоупотребява, защото може да се доведе до големи трагедии. Много ви благодаря за това включване. В крайна сметка, това, което погледнах с последните проверки, наистина става дума за минимални такива нарушения, от указателни табели и така нататък. Всъщност важни, разбира се, за това, което обаче още трябва да бъде направено и като превенция. Иска ни се този разговор да бъде в тази посока, ако можем да изкараме изводите от трагедията в Румъния, за да не се стига до такива и в нашата страна. Продължаваме сега разговора в студиото с Николай Николов, съветник на министъра на МВР. Здравейте! Добро утро. Важни неща чухме преди малко включването на господин Терзиев. Нека да продължим обаче в тази посока. Компромиси правят ли се в тези проверки и колко скъпо могат да струват тези компромиси? Аз първо нека да изразя моето учудване, че е допуснато там в нашата съседка, ако е вярно това, че без лиценз работи толкова години. Неочаквано България се получи такова нещо, защото почти 1000 са подобните обекти в България. Стриктно се следят. Комплексно се проверява поне веднъж на 3 години, всеки един от тях. Кое е важно да знаем при изграждането и експлоатирането на тези обекти? На първо място това е проектантите, които ще подготвят проектите, да са запознати, добри експерти. На второ място, качествено изпълнение на тези проекти и приемането от Държавната приемателна комисия стриктно на всички процеси. И накрая стигаме до най-важното, а това е експлоатацията на обекта. Експлоатацията да бъде безопасна. За да бъде безопасна, трябва да се спазват правилата. За да спазваш правилата, трябва да бъдеш добре обучен. Тоест, ето го разковничество. Непрекъснато обучение с хората, които са там, в обекта, да спазват мерките, да изискат спазването от гостите, за да няма такива происшествия. Недоумявам как хора, които са запознати с процесите, ще си позволят от една цистерна в друга да преливат газ. А недопустимо. Затова се е случило. Забелязали сте, че туристическите ни бутилки се пълнат на други места, освен тези определени за автомобилите. Да, вече. Преди имаше и такава лоша практика, впрочем. Ами имаше, но се наложихме. Заедно с органите на дамата на Държавна агенция метрологичен технически надзор, колегите от пожарна безопасност и защита на населението са много стриктни в своите проверки. И сега мога да ви кажа, че 94 по памет, цитирам, нови такива обекти предстои да бъдат приети. И те ще бъдат приети при стриктно спазване на всички норми. И налагане на мерки за безопасност и обучение на персонала. Без това няма да осигурим устойчивост. Между другото, едно от нещата, които се чу след инцидента в Румъния, че и една от нишките на разследването е, че всичко е тръгнало от запалена цигара. Това има и връзка с вашите думи за обучението на хората, които работят там, но и на посетителите. Сигурно и вие сте виждали клипчета в социалните мрежи, как хора слизат от автомобила си, палят цигара веднага, докато са още на колонките. Тук от една страна за превъзпитаване ли говорим, но и за налагане на глоби ли от друга? Защото едва ли някой си дава сметка какво може да последва след това? Нека да отворя една скобка. Спомням си, че преди една година имаше подобен клип. Се въртеше, в който обаче работника на газостанцията извади пожарогасител и го нацъка. Точно така. Този с цигарата. Допустимо е, ако от небрежност, от нещо подобно го направиш. Но от самонадеяност, че стоиш над нещата с цигара да слизаш на бензиностанция, всяко съоръжение, газово, бензиново, което е следствено за полима течност, когато го приближиш повече от 5 метра, изключително опасно, особено с такива източници на огън.
Не е сигурно дали точно цигара е запален. Аз не вярвам, когато правиш подобни неща, да запалиш цигара. Но можеш да работиш с обикновени инструменти, дрехите да са ти най-обикновени, да не са антистатични. И от всяко това нещо може да възникне огромна опасност. Затова мерките трябва стриктно да се спазват. Между другото, това, което попитах преди малко и господин Терзиев, искам и се и вие да го коментирате, защото инцидента в Румъния стана в жилищен район. И това и тук повдигна въпросите. Твърде много и твърде нагъсто ли са бензиностанции и газостанции? Не, ще ви кажа. Наистина, края на миналия век започна много сериозен дебат как да бъдат изграждани бензиностанции и газостанции. И то предвид опита на западните общества, на западните държави. Всички ходите в Гърция, в Турция, виждат, че даже в самия жилищен блок на първия етаж има такава станция. Ние до там не сме отишли, но така или иначе отворихме малко нормите, допуснахме вътре в градовете да се изграждат такива газостанции и бензиностанции за удобство на хората, но забележете, че са доста отдалечени от жилищни райони. Тук търсим 50-100 метра и повече. Ще използвам и опита ви в пожарната. След първия взрив в Румъния, властите обясняваха, че се гаси дори и дистанционно с дронове, там каквото са могли да и по начин, по който да предпазят пожарникарите, за да не са те близо до пожара. Само, че се случва втора експлозия. Как се действа в такава ситуация, когато бъдат изпратени пожарни екипи там? И правят ли се и подобни тренировки? Разиграват ли се такива сценарии? Колкото и да смята един човек, че знае какво трябва да направи, винаги трябва да има едно ново. Никога не може да бъде 100% сигурен. Спомнете си Хитрино. Ние също тогава претърпяхме тежки щети, загинаха хора, унищожиха се сгради. Цялото село го бяхме евакуирали повече от 6 дни, в това число и животните. Не ми се ще да съм на мястото на ръководителите, на румънските колеги след тази трагедия. Какво правим? Пак обучение, непрекъснато обучение, непрекъснати тренировки. Всеки един такъв обект има авариен план. В този авариен план са разиграни най-тежките сценарии. А те обикновено са експлозия, загазоване на околните и какво ще направим? Ще отцепим периметъра, ще въведем силите и средствата. Е това въвеждане на силите и средства, колкото са защитени пожарникарите, тук говорим за температури над 1000 градуса, няма как да издържиш на такова нещо. Впрочем, те са били добре защитени, затова и са живи. Съжалявам, че толкова много жертви, толкова много пострадали наши колеги има. Тънък е момента, казах, колкото и да знаеш и да познаваш процесите, винаги може да стане нещо такова преди 2014 година, ако не се лъжа във Варненско, имахме подобен случай, когато 4 наши пожарникари пострадаха точно взрив на подобна цистерна пропан-бутан. Тогава и в сегашната ви роля трябва ли да се направи още в посока на това да има и достатъчно и нови противопожарни коли и автомобили, естествено, но и екипировка? Добре подготвени ли са българските пожарникари? Да, доста добре са подготвени. Защо го твърда? Твърда го, защото вижте, около България непрекъснато има пожари, наводнения, земетресения. Ние, нашите българските пожарникари са там. В Гърция беше такъв случай. И сега в момента има 36 човека, които гасят от другата страна на Кърджали и Александрополис, помагат на гръцките пожарникари, така че не дойде в България. Добре са подготвени. Не бива да се чувстват самодостатъчни. Този процес трябва да продължава непрекъснато. Още по-добре да бъдат защитени. Включително оборудвани с съвременна техника. Тук добрите новини са много, налице са. Близките години ще получат много техника, много предпазни средства, но наистина държавата трябва ясно да заяви, че пази своите служители на Министерството на вътрешните работи. Полицаите добре оборудвани, подготвени, обучени, пожарникарите по същия начин. Разковничество е държавата да създаде условия, а ние, пожарникарите, полицаите, да учим, да учим, да учим. За да приключим тази тема, казах преди малко, министър-председателя в Румъния наредил такива проверки навсякъде по обекти. Предвиждате се подобни в нашата страна? Извънредни говоря. За извънредни не бих могъл да твърда. Не си... Защо е необходимо? Не. По-скоро тази новина достатъчно стреса нашите експлоатационни дружества. От друга страна, колегите регулярно, ежедневно контролират такива обекти. Дано
не допуснем подобно. Дано. Разбира се, за това казахме. Без да плашим хората, е важен този разговор, именно да, за да го поставим да, в този смисъл. Няма как и да ни ви попитам за случая в Бургаско. След малко отново ще бъдем там с нашия репортер Давид Цукнаров, който се опитва да стигне до отговор на въпроса защо. Защо се стигна до тази саморазправа? Първо трагичен инцидент, катастрофа, след която умира дете, но след това хората там взимат свои ръце, ако мога така да се изразя. Правосъдието. Правосъдието, точно така. Пътната безопасност е тема номер едно в Министерството. Там не бива да имате никакви съмнения. Въпреки че решаването на този проблем не е по силите само на едно ведомство. Това е обществото. И ето, казвайки обществото, се сещам за тази саморазправа. Болни сме. Болно ни обществото. Трябва да се лекуваме. И според мен трябва да започнем от уважението към институциите. Ако ние не успеем да запазим уважението на хората към институциите, не го повишим, не ни чака нищо добро. Това е първото, с което трябва да започнем. Тоест хората там не се вярвали, не да говорим непрекъснато срещу нашите институции. Този това не е направил. Унази къде е била? Ние къде сме били? Не. Да ги уважаваме, да се доверяваме и да ги подкрепим. Да, господин Никол, само че много катастрофи се случиха. Много хора загиват. Войната по пътищата вече се превърна в много черно клише. Протести на, на близки да, на загинали. Сега също имат разговори, законодателни промени. Къде не се справяме? Аз твърдя. Ето това, ако има някой, който да отговори и да посочи лечението, сигурно ще стане носител на нова награда. Но аз мисля, че процесите трябва да се овладеят бавно в бъдещето. Уважително казвам, на първата крачка да си признаем институциите, се уважаваме институциите, да ги подкрепим, за да получим резултат. Няма да е бърз. Няма да е бърз. Може да стане. Да. Да, ще видим. Сега започва и новия политически сезон. Дали ще има нови промени в закона за движение по пътищата, включително и по предложения, които вече бяха направени и които бяха и приети набързо някои от тях. Благодаря много да, за този разговор. Да, и аз се желая ви хубав ден. Останете с новините. Какви мерки предприема Министерството на икономиката за оздравяване на публичните предприятия? За новите бордове, високите заплати и наложителните промени говори министър Богдан Богданов. След завръщането на Васил Бошков от Дубай, как ще протече разследването на бизнесмена? Разговор с адвокат Людмил Рангелов. И така, разговор за бъдещето на ДКК, цените на храните и горивата, а и може би за престрелката сред управляващите, имайки предвид това, което каза Бойко Борисов, че се взимат еднолични решения и се назначават нови директори в бордовете еднолично от Продължаваме промяната. Отговора дойде вчера от министъра на икономиката и той сега е и наш гост. Казвам добро утро на Богдан Богданов. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Да, нека да започнем с онова, което предприехте като промени, което пък предизвика такова едно словесно напрежение между Продължаваме промяната и ГЕРБ. Заменят се хора с никому неизвестни и обсъждане с партньорите в управлението, каза Бойко Борисов. Защо? Защото е необходимо. Първото, което е важно да отчетем тук, и аз вчера много ясно го казах, представяйки новия екип на Държавната консолидационна компания. Има дейности в Министерството, които лично аз смятам, че имат по-малко нужда от политика и повече експертиза. Такива са управленията на публичните предприятия, търговските предприятия към Министерството, които реално, това, което видяхме ние, то не е изненада и за обществото. Години наред виждаме проблеми на слоени, аз няма пак да минавам през тях. Обществото е запознато с тях. Но идеята е какво правим ние от тук нататък, за да можем да променим ситуацията. Промяната на едни хора с други не решава проблема. Но е необходима тогава, когато виждаме, че има неефективно управление. Екипа, който беше в ДКК до миналата седмица, в крайна сметка, лично аз смятам, че не си е свършил работата за годината и малко повече, откакто е бил назначен от тогавашния служебен министър Стоянов. С какво не се е справил този екип? Ами, с няколко неща. Първото, което е ДКК, втора поредна година, няма годишен финансов отчет, подаден в срок. Това е нарушение на закона. И когато са минали близо 18 месеца след края на периода,
Това е юни 22 година, в който е трябвало да се подадат отчетите за 21. Или от края на 21, две години след това, ние нямаме, близо две години, ние нямаме годишен финансов отчет. Не е ли имало реакция от страна на Министерството, че трябва да се подаде? Ами имало е някаква реакция от страна на Министерството. Подаден е един отчет, който е с особено становище от одитор. Той не е приет, върнат е същевременно. В момента все още тези отчетите не са подадени, не са публикувани, което е в нарушение на закона. Това е единият проблем. Вторият проблем е ефективност на управлението. Няма как в ситуация, в която ние искаме да имаме една предвидимост, не само към ДКК, което е шапката на едни 10 други дружества активни в момента, ние трябва наистина да знаем какви са целите на тези дружества, каква е бизнес програмата, какви са критериите, по които оценяваме тяхната ефективност. Ами самото ДКК няма бизнес програма. Подадоха една бизнес програма към нас сега август месец. И то бизнес програма, в която 22 година не е подадена, не е одобрена от Министерството, върната е към ДКК. 23-та година се подава друга, чак август месец, която реално програма, която сега ни подават, е за 24-та и 25-та. Или ние имаме една година, в която ние не знаем каква е програмата, какви са целите на това дружество, как ние да оценяваме ефективността на хората, които работят там. Какво ви предлага в тази програма от август месец? Значи, аспектите, които искам да отчета тук, са няколко. Първото, което е много важно. Предложенията, които са заложени в програмата, реално не кореспондират с целите, които ние искаме да бъдат зададени. Те са ефективно управление, първото което. Или програмите няма как да бъдат подавани след края на отчетния период. Това го видяхме и за предишни периоди. Програмата 2018-2020 година, подадена септември 21 година. 9 месеца след периода, в който ние трябва да отчетем. Съжаление, това не е прецедент в ДКК. Имаме дружества, в които изобщо нямаме такава програма. И как тогава ние да оценяваме ефективното управление на тези дружества? Така че това са част от причините. Но въпросът е какво правим от тук нататък ние? Само едно от уточнение. Понеже още тогава, когато Кирил Петков беше министър на икономиката, служебен министър на икономиката, нещата, които маркирате вие сега, той ги изговори и тогава, даже в посока на това, че като има такава мегаструктура, тя не си върши работа и е неефективна, изобщо даже може би не трябва и да я има. Та затова сега въпросът ми е: трябва ли да го има ДКК в вида, в който е в момента, или трябва да се мисли за преструктуриране, та даже и така премахване на тази шапка, както я нарекохте? Ние и в момента мислим за такъв тип преструктуриране. Дали ще с част от дружествата под шапката на ДКК, но явно този модел не работи. Не е ефективен и ние го виждаме. Тромав е. Няма отговорност? Какво? Ами виждаме, че липсва отговорност. Нямаш бизнес програма, нямаш планиране, нямаш система за контрол и мониторинг. Как тогава ни отчитаме ефективността? Ами ето казвам веднага. Първото, което е изключително важно, е под шапката на ДКК. Дружествата, които имат реална дейност. Като реална дейност тук говорим дружества, които имат реални положителни резултати и ефективност на управлението. И тук един много важен аспект. Нали, спекулира се много с това, ама сменени ни хора, смениме ги с наши или ваши. Такова нещо няма в случая. Както виждате, ние сменяме борда на ДКК, защото там не се работи ефективно, имаме реални аргументи. Там, където се работи ефективно, ние промени не правим. И в Министерството в момента на ниво Министерство, и в второстепенните разпоредители с бюджета, промени не се правят. Ние нямаме нужда да правим промени там, където нещо работи. Но това, което трябва да се направи, да се знае, че не може да продължава по този начин. Необходимо ни е първо ясен анализ. Това е първата задача на екипа, който влиза вътре. Какво правим? Ясен анализ до 30 септември на всяко едно от дружествата, защото в крайна сметка Министерството е принципал на ДКК. Но дружествата под шапката на ДКК в крайна сметка са отговорност на ДКК и ние няма как пряко да се намесим в всеки един аспект от оперативната дейност. Кои от всички пълен анализ... тези 10 дружества или 11 са на печалба и кои не? Знаете ли към момента? Знаем, но на този етап аз не бих искал да навлизам в детайли за печалбата. Има дружества, които години наред са на загуба. Например? Но пак казвам, Институт за маркетинг. Знаете ли, че имаме Институт за маркетинг? Който Институт за маркетинг в крайна сметка не е извършвал такава дейност от години. Те рентиерства. Те отдават поднаймени площи, които са им така предоставени през годините. А монтажи?
Ами там е друг аспект. Там е много интересен аспект, но пак това са теми, които, както и вие казахте, те са изнесени с конкретни детайли. Сигнализирани са конкретните компетентни органи. Имаме детайлни доклади на Сметна палата и АДФИ. Няма нужда да навлизаме наново в този детайл. Въпросът е наистина какво правим ние от тук нататък, за да се подобри процеса. Да, господин министър, но и при предишното ви гостуване ви питах отново за монтажа. Само да припомня на нашите зрители, че това беше един фрапатен случай с одит на монтажи и по-скоро, че дружеството е изхарчило 600 милиона лева за ремонтни язовири, без да има. Аз нямам притеснение да го преповторя. Въпросът е изхарчило какво стана тези с това пари, нещо. Да. Изхарчени са тези пари, платени са авансово, без обществени поръчки, разходвани са нецелесъобразно, защото се оказва, че освен сумите, които са отпуснати от Министерски съвет за ремонтни язовири, сме строили водопровод за Перник, купили сме си дронове, има едни застраховки, които така в противоречия на закона са направени, но пак казвам, това не е нещо ново за обществото. Има ли наказани, обществото обаче? Иска да знаят какво правим. Ами 2 години вече документите всичките са в прокуратурата. Надяваме се те да излезат със становище, защото това е единственият начин, по който ние в крайна сметка можем по-ефективно да свършим нашата работа. Пак казвам обаче, моят фокус е в тази ситуация ние какво да направим. Какво? Анализ до края на септември. Изключително важно, дружествата под ДКК. До края на ноември месец аз искам да имаме програма за всяко едно от дружествата под шапката на ДКК и съответно към ДКК, бизнес програма 2024-2026 година, в която ясно да са заложени целите и приоритетите. Искаме да имаме анализ на ефективността на управление от гледна точка нужна ли ни е конкретната правна структура. Трябва ли да имаме борд? Какво прави конкретния борд? Какви са възнагражденията? Целесъобразни ли са те според дейността на дружеството? Защото това е другото, което нали, видяхме. А че за самите възнаграждения не са право пропорционални на резултатите. Сколко ще ги намалите, защото вчера това беше една от новините. Намаляват се заплатите. По-голяма част от възнагражденията ще бъдат намалени с около 50%. Пак казвам около, защото в крайна сметка имаме различен тип дружества. Няма как едно дружество, което в момента управлява огромни активи, като да кажем ВМЗ, развива се успешно последните 2-3 години, менеджмента управлява стотици хиляди служители. Няма как да получава същата заплата като дружество, което отдава под наемени площи, нали, директора. Така че ще имаме разлика в възнаграждението, но пак разберете ме, че няма как според мен изпълнителен директор на дружество да получава заплата над премиера. Нали, няма как това да се случи, според мен. И да кажем, че това е временен борд до обявяването на конкурс. Много е важно това нещо да се каже. Това е борд, който и по закон ние имаме 6 месеца след неговото назначаване да проведем конкурс. Този борд има много ясни задачи, като освен програмата, освен анализа, който те трябва да направят във всички дружества, те трябва да внедрят и една система за контрол, която споменах, че липсва, така че да имаме мониторинг на ефективността на дружествата във всеки един момент. Трябва да се преструктурира едно задължение на ДКК към ББР, един кредит, за който ние плащаме лихви. Целият кредит е над 120 милиона в момента. Точната сума, която ще успеем да преструктурираме до края на годината, не мога да потвърдя в момента. Това ще е ясно след като направим пълния анализ, но идеята е максимално ние да успеем да намалим тази експозиция, за да се намалят и лихвите, които плаща ДКК. Кредит за какво било, извинявайте? По-голямата част от него всъщност е отишъл по направление правителствен комплекс, който ние трябва да строим, платени авансово за правителствен комплекс пари, който също така е един фрапантен за мен случай, но това е друга тема. Там също ще имаме доста дискусии с управлението на ДКК и монтажи. Кога ще видим този правителствен комплекс? Не е ясно дали ще го видим и дали имаме нужда от него. Пак анализираме в момента взаимоотношенията. Да, парите са платени авансово, немалка част от тях за строителството, близо 50%. Вече са платени. Да, те са платени преди години. Не са платени сега. Но крайната задача на този екип в момента ще бъде да организира прозрачен конкурс. И тук искам нещо да кажа, за да се избегнат всякакви спекулации. Пак казвам, това е професионален екип, който е назначен от мен. Да, той не е консултиран, искам още веднъж да потвърдя, той не е консултиран с едната или другата коалиция, с идеята, че, пак казвам, аз смятам, че ние като министри носим отговорността за действията си и трябва да имаме и свободата да предприемаме конкретни решения, които, разбира се, са насочени към сегмент, както е в случая,
публични предприятия към Министерство на економиката. Там, където се касае за политически решения, политическа стратегия, съгласуване абсолютно за всичко по тази линия, се спазва конкретната методика. И Министерство на економиката беше, между другото, едно от последните, които успя да си окомплектова екипа от към заместник министри, с точната идея, че искахме да минем през целия процес заедно с двете парламентарно представени коалиции, така, които са ни подкрепили. Просто тук, знаете, вечната критика не само към вас, но към всеки министър, било то дори и служебен, защото видяхме такива промени и тогава, е, че се назначават временни бордове именно до назначаването на конкурса и това се счита за вратичка, лоша практика и така нататък за този временен борд. Ами, това, което видях и аз, има абсолютно валиден аргумент от обществото в това направление. Бордовете, които са назначени, да, голяма част от тях са назначени с конкурс, но това, което видяхме ние, назначенията от служебния кабинет, в крайна сметка конкурсно същите хора, които са били временни. За нас, за мен е важно тези предприятия да работят ефективно. Разбирам. И това, което съм заявил и пред екипа, който е в момента, те имат задача за 6 месеца. Ако някой от тях след това има намерение да се кандидатира за борд и да участва в процедурата, която ще бъде организирана, той ще се конкурира на явен и публичен принцип с всички останали, които са достойни да поемат този пост. Добре, нека да минем към другите теми, защото те също са много важни. Преди малко говорихме за сигурността по бензиностанции и газостанции, разбира се, в контекста на инцидента трагичния в Румъния. Тъй като тук метеорологичният контрол, що се отнася до вашата отговорност, също се включва в контрола. Проверки, кога и как се правят и в момента извънредни такива предвиждат ли се? Да, колегите от Даматана работят много ефективно, мога да кажа. Разбира се, инцидента, който се случи в Румъния, е един пример, че бездействието на институциите в крайна сметка може да доведе до един такъв трагичен край. Затова първото заключение, така от моя гледна точка, е, че институциите трябва да си вършат работата съвестно и то на време, а не постфактум. Вторият аспект – проверките. Да, колегите от Даматана извършват регулярни проверки. По данни последни, които ми предоставиха, до края на юли месец тази година, от началото на годината до края на юли, само на обектите, които търгуват или съхраняват пропан-бутан, са направени над 1200 проверки. От началото на годината до края на юли. Такива проверки се правят планово. Там, където е необходимо, има нужда от извънредни, се правят също проверки. Така че смятам, че контролът от страна на агенцията е на много добро ниво. Да поговорим тогава и за цените на горивата. Сега колегите ще помоля да покажат и временните резултати от анкетата ни. Днес питаме нашите зрители дали по-малко ще карат автомобила си, ако продължат цените на горивата да се покачват. 48% казват, че да, по-малко ще шофират и ще карат автомобила си. 52% отговарят с не. И тези, които отговарят с не, казват, ами нямаме друг изход. Трябва ни колата, колкото и да е цената, това е положението. Какви са цените към днешна дата и какви са тенденциите, които може да очертаете? Така и по традиция, когато се говори за горива, е хубаво човек да бъде подготвен и с някакви данни. И аз така съм се подготвил. Първото нещо много важно, което трябва да отчетем. Горивата в България, и освен на едро, така и към крайните потребители, те са обвързани с една пазарна динамика. България не е един изолиран пазар, в който да кажем, ето ние тук имаме и ще имаме най-евтините горива, защото просто така сме решили, защото има рафинерии. И други имат рафинерии. Да, но веднага но казвам, това, когато на пазара да покажа, падат цените, тук почти никога не падат или не ги усещаме толкова. Или бавно ги усещаме. Да. Ами, позволете ми... Обратният тренд да. Веднага. Позволете ми да ви опровергая. Показвам ви данни, които съм подготвил с екипа на Министерството. Цени на бензин А95 в последната, от края на 2021 година до август месец, 20 август 2023 година. Това, което се вижда, ние сравняваме в Министерството съседните на нас държави, Гърция, Румъния с червено и България. Това, което виждаме, е, че цените в България, както на бензина, така и на дизела, пряко следват пазарната динамика и цените около нас. Тук на тази графика виждаме и самите цени на бензина в последните месеци. Те се запазват сравнително стабилни, въпреки че цените на петрола само за последните два месеца се повишиха с около 10 долара на барел. Но нещо по-интересно, дизела, което е основното гориво, близо 70% от горивото, което се ползва в България. И при дискусията, че в крайна сметка
първи аргумент е, че в летните месеци традиционно заради по-високата консумация на дизел имаме повишение на цените. Това го виждаме и в 2022 година, където цените от май месец до юли-август месеца се повишили с около 15 евроцента за 2 месеца. Тази година виждаме разлика в последните 2 месеца от цена 1,24 евроцента за май-юни месец, цена от 1,38 2 месеца след това. Но пак казвам, ще стигнат ли 3 лева за литър А95 пазара, отново? Обаче. Динамиката на пазара е такава, че при покачване на петрола, тук ще покажа една графика за суровия петрол, покачването на цената пряко влияе на крайните цени на горивата в България. Така че ние не можем да сме изолирани. Дали цената ще стигне 3 лева, в момента нямаме такава индикация, не очакваме. Имаме успокояване на пазара, това, което виждаме в последните седмици, но пак всичко зависи от търсенето и предлагането на международните пазари. Цените в България, в крайна сметка, се определят и от това къде търговците биха могли да изнасят своята продукция, която се произвежда или обработва в България. Близо 61%, близо 61% от произведената продукция като петролопродукти миналата година е изнесена за международни пазари. Така че това е важен аспект, който следва да бъде отчетен. Да, цените на горивата следват пазарената тенденция. Когато има покачване на пазара, няма как България да е изолирана. Да, имаме моменти и пикове, в които покачване от около 10-15 цента е пазарно. И тук сега се не може нагоре да се спекулира, че разбирате ли правителството и контролните органи, институциите на своя глава са решили да дадат така едно увеличение от 20% и то август месец, когато хората пътуват. Това не е така и показваме реалната статистика. И в годините назад е ясно, че е било също. Да, се попитах за тенденцията, защото тогава, когато влязоха и в сила и дерогацията, която споменах за българската, за рафинерията в Бургас, също имаше крайни мнения от това, че много ще поскъпнат цените, до това, че не би трябвало да поскъпнат цените. Затова и питах за тенденциите. Но казвайки Лукойл, внася ли компанията средства в фонда за сигурност на електроенергийната система и какво стана с онези данъци, които също очаквахме от тях да внасят в нашата страна? От гледна точка фонда за енергийна сигурност. Краткият отговор е не, не внася Лукойл, защото закона не е влязъл в сила. Кога? Закона е приет януари месец. Закона, за да влезе в сила обаче, тук ни отне известно време да направим пълния анализ, защото се оказа така доста по-сложна ситуацията. Закон е приет януари месец, обнародване, след което е имало един месец да се свършат две неща, които са заложени като изискване закона да влезе в сила. Първото е нотификация пред Европейската комисия на закона, който вече е приет, което принципно не се прави. Нотификации се правят на законопроекти. Когато закона е приет, няма нужда да нотифицираме Европейската комисия. Това е вменено обаче в закона. Така че независимо, че не е било необходимо, е решено да си направим нотификацията. Вторият аспект, който е нотификация на схемите за подпомагане на физическите лица. По закон, физическите лица следва да бъдат подпомогнати от сумите, които ще се събират в този фонд за енергийна сигурност. И какво е направено? И тъй като ние се оказва, че нямаме схеми за подпомагане. Когато се приема закона, такива схеми към Министерски съвет няма. Сформира се работна група към Министерство на икономиката заедно с представители от Министерство на труда и социалната политика. Колегите тогава, това става април месец, март и април миналата година, тази година, извинявайте, март и април тази година, удостоверява, че ние нямаме такива схеми за подпомагане, одобрени от Министерски съвет и процедурата спира. Имаме доклад до министъра на икономиката тогава от работната група, че такива схеми за подпомагане нямаме. Мерки от Министерство на икономиката тогава не са предприети. Така че това, което направихме ние в момента, сформирахме работна група да предприемем мерки в момента да изработим такива схеми за подпомагане на физически лица, защото то е изискване по закон те да бъдат предложени на Министерски съвет, да бъдат одобрени от Министерски съвет, след което да бъдат съгласувани с Европейската комисия. Но тук нещо много важно. Въпреки забавата от страна и на служебния кабинет тогава да завърши процедурата, това за мен не е най-същественият казус. Най-същественият казус е, че в самия закон са заложени две основни изисквания, нотификация на самия закон и нотификация на мерките за подпомагане на физическите лица, които принципно не се изискват.
А защо са направени тогава според вас? Ами, най-вероятно да се забави едно време, в което да бъде приета мярката. И това го видяхме, дори ние разгледахме стенограмите по време на обсъждането на закона. Част от народните представители са изразили точно такова мнение, че в крайна сметка, добавяйки тези изисквания, за да влезе в сила закона, те отлагат неговото прилагане. В момента ние, това е много важно, ние ще завършим процедурата, ще направим схемите за подпомагане. Но другия аспект, така е написан закона, че в крайна сметка, за да получим ние информацията, която е необходима, за да калкулираме колко трябва да внесе в случая Лукойл Нефтохим Бургас, ние трябва да получим информация, официално разрешение от агенция Митници, да получим информацията, които агенция Митници обаче се оказва, че не могат да ни я предоставят без разрешение на Лукойл. Тъй като това е информация, която е търговска тайна, така че трябва да питаме Лукойл. А Лукойл нямат санкция, ако не ни я дадат. Няма такава санкция по закон. И другото фрапиращо е, че по закон глобата, ако Лукойл Нефтохим Бургас не внесе конкретната сума, е 10 000 лева. Това е глобата. Така че ние оставаме със сериозни съмнения дали приложимостта на този закон, който много широко се така коментира, е била още в самото начало да се събират едни пари в този фонд. Или целта е била просто друга, която аз не бих могъл да коментирам. Да, хората могат да се направят сами извода. Просто много неща останаха, които трябва да коментираме с вас, но времето ни изтече. Винаги се случва така, защото са ни важни и темите, и викания и за следващия път, господин министър. Ще сложим точката тук, просто защото наистина трябва да приключваме. Благодаря ви, приятен ден. Останете с нас. Така, уважаеми зрители, естествено няма как и в днешния ефир да не минем през темата, която фокусира общественото внимание от петък насам, а именно онова, което ще се случва и тепърва по всички обвинения и разследвания срещу Васил Божков. Знаете, той съда го остави за постоянно в ареста. Кои обвинения ще издържат, дали ще бъде като обвиняем или и в ролята на свидетел, защитен свидетел, в цялата условност на това понятие също така. Все неща, които ще коментираме в следващите минути с адвокат Людмил Рангелов. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Адвокат Рангелов, да, това е основната ни тема. Искаме се обаче първо да започнем с вас и вашето мнение по случая Бургас. Защото там след тежък пътен инцидент, знаете и нашите зрители, загина детенце, буснато от камион. Факт е трагедията, само че тя се разраства до саморазправа, която пък довежда до убийството на шофьора на камиона. Защо? Защо се стига до взимане на правосъдието в собствени ръце? Ами, в случая това вероятно е станало под въздействие на много силна емоция, която специално по отношение на този етнос надхвърля нормалното. Става този тежък инцидент. Малко дете току-що е убито при пътно-транспортно происшествие. Компанията, която е празнувала нещо, е несъмнено под влияние на алкохол. Там са били вероятно и най-близките на детето, баща, майка, близки други роднини. И така се е стигнало. Уважението към институциите и решаването на подобни въпроси през съд не за всички хора е приемливо. Някои предпочитат, ако е възможно, точно по този начин. С брутално насилие да решават въпроса. Сигурно сте прав, само че не е ли и причината това, че с много катастрофи, с много жертви наблюдаваме и за мнозина законът е врата в полето. И не очакват справедливост и то скоро. Сега напълно тук проблема е още по-сериозен. Разбира се, той сам по себе си е изключително тежък, но става още по-сериозен поради обстоятелството, че никой в този момент не може да каже дали водачът изобщо е виновен. Защото причиняването на смърт при такова пътно-транспортно происшествие не е непременно задължително да се следва от констатация за вина на водача. Това би могло да стане известно след определени експертизи
И има немалка вероятност, може би 50 на 50, водача изобщо да не е виновен, защото внезапното изкачане от място, от което водача не може да види това дете, внезапното изкачане на пътното платно, него го възпрепятства да спре, дори да се е движил с онази скорост, която е предвидена за населеното място или за конкретния участък. Да, очакваме тези отговори. Дали е карал с съобразена скорост в ограниченията и много тежък случай. Как е било на пътното платно. Много тежък случай, да. Много тежък случай, да, така е. Съболезнования отново на близките, на убитото дете и разбира се... И то е убийството на водача е станало по един изключително брутален, жесток начин, без да му се даде възможност изобщо да излезе от кабината, без да му се даде възможност да каже каквото и да било. Просто най-висока степен на жестокост и на отмъстителност. Трябва да мине към другата тема, но за да изчерпваме тази, доколкото са ни известни данните, разбира се, 7 души разбрахме за задържани. Тук как ще се установи вина, ако всички са участвали по един или по друг начин? Така. Наистина, установяването на конкретните удари, които са причинили или там каквото и да е на водача е много трудно, но доколкото разбрах, има едно от лицата е действало с нож, може би. Може би именно съдебно-медицинската експертиза ще установи, че точно тези прободни рани с ножа са причина за този фатален изкуп. Да, много въпроси и отговори се дължат от властите. Ще видим докъде и как ще стигне и това разследване. Сега обаче към другото. Знаем 19 обвинения, 3 разследвания. Говорим за Васил Божков вече. Какво беше свършено обаче през всички тези 3 години, откакто той беше в Дубай? Защото не би следвало сега всичко да започва от начало или да те първо да започва, нали така? Впечатлението ви е много правилно. През тези 3 години и половина от началото на това производство не беше свършено кой знае колко. Даже почти нищо не беше свършено. Как? Защо? Имаше свидетелски показания? Ами то няма... Когато няма факти и възможност за събиране на факти, върху които да стъпи едно обвинение, едно конструирано, въображаемо обвинение, какво да направи и прокуратурата? Макар, че тя сама си създаде този проблем, като повдигна обвинение така на слуки без никаква конкретика. В продължение на тези 3 години и половина, тъй като аз защитавам съпругата на господин Божков, няколко пъти сме били извикани, за да ни попитат, имаме ли да кажем нещо ново. И това се случва след като госпожа Динева, извинявайте, прекара 8 месеца в ареста. Тоест, така са били нейните разпити? Нещо много имате ли да кажете? Все едно, да, това са разпитите. Последните 3-4 разпита, като последния беше някъде през месец май. Аз само да припомня, че всъщност се твърдеше, че тя особено, опасна. Разследващите обвиняваха Динева, че била част от организирана престъпна точно група, така, която занимавала с рекета, изнудването и подкупа и длъжностно престояване, закани за убийство, изнасилвания, че била свидетел на всички тези престъпления. Не свидетел, а знаела. Да, знаела за тези. Това е всъщност... Това е първоначалното обвинение от февруари, началото на февруари 2020 година и от тогава нищо не се е променило. Сега, до някъде завръщането на господин Божков силно затрудни прокуратурата, защото тя трябва да работи, а тя тръгва от там, където е спряла преди няколко години. Едно от делата, също срещу господин Божков, по което той е ръководител на организирана престъпна група за квалифицирани убийства, изнасилвани и така нататък, където защитавам един от обвиняемите. Кога беше спряно адвокат Славчо Марков, което пък е съвсем абсурдно. Обвиниха адвокат за участие в такава група, но беше спряно с мотив, че 2 или 3 пъти са изпращани искания за оказване на международна правна помощ до Обединените арабски емирства за извършване на процесуални действия с господин Божков и оттам няма никакъв отговор. И на това основание прокуратурата спира досъдебното производство. За колко време? До кога? И ясно е, че когато някой не ти отговори
в едно учтиво и неучтиво и прекалено дълго време, той никога няма да ти отговори. И изведнъж господин Божков се прибра, появи се и това принуди прокуратурата да се раздвижи и да започне да работи. По тези дела, за които говорим с вас тогава, именно за връщането на Васил Божков, може ли да бъде, онзи лакмус или импулс, който да помогне на разследващите? Защото едно от обясненията беше, той не може да бъде разпитан, защото не е в България. Ето сега е в България. Значи по тези обвинения, които той има, Първо той е обвиняем, той може да откаже да даде обяснения. Това, разбира се, ще бъде преценено от неговата защита и от него самия. И второ, как прокуратурата си представя едно обвинено лице да съобщи някаква информация по обвинения, по истории, към които той няма никакво отношение и няма никакво знание за това как тези истории са се случвали. Е, Васил Божков знае. Какво знае? Ако може да разкаже и ако има доказателства. Да. Не, той не е длъжен да... Знаете, че той не е длъжен да представя доказателства. Но сега много се лансира отново излизало на дневен ред някакво убийство от 2012 година. Как? Защо излиза отново на дневен ред? Господин Божков до 2020 година е бил в България. Защо тогава не е излизало на дневен ред подобно твърдение или подобно обвинение? Нищо няма да се случи по развитието, по уплътняването с доказателства на тези обвинения в резултат на присъствието на господин Божков. Единствено може да има някаква по-голяма висока конкретизация по отношение на това, което той съобщи за сумите, които е предавал в Министерство на финансите на господин Горанов. Там той е участник в тези действия и би могъл по някакъв начин да даде по-конкретни показания като свидетел какво точно се е случвало. Говорите за финансовата схема, в която вкара Владислав Горанов, Бойко Борисов, да, и Севделина Арнаудова. Да, точно за това. Това ли е делото, по което е възможно изобщо да се и трябва да се тръгне по това дело? Според вас, като казвате, че има и повече възможности да се стигне до край? Не, става дума, че там той може да... Защото там е участвал в тези действия. В другите, за които обвинен, не е участвал. И затова тук може да даде някакви по-сериозни показания. Че поръчител дори да не е фактическият извършител. Да. Поръчител на няколко убийства. Извършител на, вероятно, тогава се твърдеше няколко изнасилвания. Да. Включително и на Мария Филипова, която вече е свидетел и пред съда е заявила това. Там е... Не, тя не го е заявила пред съда. Вижте, това лице е разпитвано два пъти по досъдебното производство. Да. Там някъде, в началото на 20-та година. При първия си разпит, пак във връзка с контактите с господин Божков в качеството си на директор или каква е там длъжността на Държавната комисия по хазарта, не съобщава никакви факти за насилие, за предложение, за подкуп и така нататък. Няколко дни по-късно, защото тогава се развиваше схемата по задържането на лицата, същото лице съобщава действително, като пак разпитана като свидетел, съобщава за такива факти с твърдение, че господин Божков в собствения кабинет се е опитал да е изнасили. А няма... Това нейно твърдение не се подкрепя по никакъв начин от какъвто и да било друг факт. И то е станало... Ако това нейно твърдение се отнася за действия, които са станали много назад във времето. Да речеме година и повече от събитието. Да, господин Рагов, но тук мнозина ще кажат, всички се страхуваха тогава да говорят. Дойде времето, възможно, когато вече разбира говорят. Се, разбира се. И това е работата и на разследващите да докажат тези твърдения. Така, така? Точно така. Това и тогава, е тяхната когато работа. Вече хората има какво да кажат. И ако тези твърдения не са ги доказали 3 години и половина, появяването, присъствието на господин Божков няма да им помогне в това отношение. Тогава защо сега той се върна според вас? Това може би не е задавания въпрос. Според мен, да. Значи, доколкото така съм в течение на ситуация, на разсъждения, господин Божков
вътрешно винаги е искал да се върне. Той смята, че тук му е мястото. Той смята, че тук има някаква мисия, включително... Но се страхуваше за живота си ли? И как отпадна този страх? Основната причина да не се върне, това беше перфектната машина на специализираната прокуратура и специализирания съд. Защото тези голяма част от обвиняемите бяха държани, твърдя без доказателства, бяха държани максималния срок или почти максималния срок в съда. И това се правеше не от прокуратурата, тя може само да го иска. Това се правеше от специализирания съд. Господин Божков смяташе и основателно мисля, че няма никакъв шанс да получи приложение на закон и справедливост, докато функционираше специализирания съд. И сега го закриха и той се върна. Закриха го. Той започна такива сондажи за връщане, обаче очевидно е преценката му е грешна, че след като господин Гешев си е отишъл като главен прокурор, нещо в прокуратурата се е променило. Защо грешна? Не, защото нищо не се е променило. Новия главен прокурор няма особена отлика от начин маниер на действие от предишния, само че насочва, така да се каже, своята активност към други лица и я намалява по отношение пък на едни други лица. Това е. Тоест, тук е абсолютно невъзможно да са се разбрали, говоря прокуратурата и Божков. Заговори се за това с цялата условност, пак казвам, на защитен свидетел, той да се върне. Не. Няма такава, според мен, такава оговорка няма. А защитен свидетел на господин Божков в ситуацията, в която се намира, не му е нужен статут на защитен свидетел, защото той вече всички знаят срещу кого свидетелства и по какви факти. Да, всъщност и това е важното уточнение в случая, че не може да бъде скрита неговата самоличност. И статута на защитен свидетел не му дава никакво предимство по отношение на всички останали обвинения, които той има. Благодаря ви много. Ще се радвам с вас да продължим тази тема, виждайки да къде ще стигне разследването и развитието, разбира се, и в съдебна сфера. Да, надявам се на известно активиране на досъдебното производство. Благодаря ви много. А какво предлага Аполония? Със сигурност нещо интересно, за което сега ще ни разкаже и Александър Гюзелев. Шани, добро утро. Добро утро, Хриси. Днес акцентът ни ще бъде върху филма. Програма на Аполония, която започва тази вечер с два документални филма. Моралът е доброто и Отскубнати от корен. Сега сме заедно с Веселин Диманов, който е режисьор и сценарист на филма, посветен на Кристиан Таков. Моралът е доброто, който дава начало на филмовата програма на Аполония. Здравейте! Здравейте и добро утро на зрителите на Българска национална телевизия. Само да припомня на нашите зрители, филма, премиерата му беше на 7 ноември миналата година, рождената дата на Кристиан Таков. И от тогава филма, благодарение на вашия екип, пътешествие из България и по света, за това ще поговорим след мъничко. Но и малко статистика, която вие оповестихте, статистиката на Националния филмов център, документален филм, който е събрал най-много зрители за периода на изчисление между 2015 до ден днешен. 21 000, нали така? Да. Как успяхте? Ами преди всичко искам да, тъй като споменахте фестивал и да се впусна в отговорите на вашите въпроси, искам да благодаря на целия творчески екип на Аполония за шанса, който ни дават, както и на Българска национална телевизия, че ни отразява в тази една година. Всъщност, Морал е доброто се разпространява от мен и моята съпруга. Ние заедно обикаляме заедно с детето ни с България и представяме филма. И всъщност, това, което е любопитно да знаят зрителите, е, че ние го правим на принципа от уста на уста, човек на човек. И така, всъщност, достигнахме до тези зашеметителни 21 000 зрители. И съм бил благодарен за всеки един зрител, който идва да ни гледа, защото всъщност в края на деня зрителя е най-важен и неговата оценка всъщност остава. И сме щастливи, че зрителите оцениха положително нашия филм «Живота и дейността на Кристиан Таков». Той има голяма и огромна заслуга за това всъщност хората да идват и да гледат, защото имат нужда от такива личности, от такъв пример и най-вече от морал, добро и идеята за това разпространение наистина е, как да кажа, дължи се на неговите последователи, на нашия труд и целият екип, който стои зад този филм. Обикновено документалните филми имат
прожекции, в малките кина, вече как ги наричаме, арт кина, в големите градове. Кое място, и по телевизиите, разбира се, за по-широк достъп, кое е най-малкото населено място в България, до което бяхте? Като казвате уста, къде събрахте публика? Ами, забележителното беше в Белоградчик, където се събраха повече от 130 души в читалището, което читалище се пълни много рядко с такъв брой зрители. И наистина това беше, може би, най-малкото място, най-малкото населено място, където събрахме огромна маса от хора да гледат филма. И сме щастливи, че това наистина се превърна в едно движение. Тоест хората ни канят, пишат ни: елате в нашия град, елате тук, елате там, и ние опитваме да дотим където ни поканят. А наистина интересното при този филм е, без да високопарнича, че документален филм влезна в бокс офис по такъв начин. Това е нещо, което много рядко се случва в България, и са единици филмите, които влизат в такъв тип разпространение, просто защото, пак казвам, зад него, зад успеха стои личността, а тази личност всъщност, неговите идеи бяха за истина, справедливост, морал, нещо, което в България липсва, и хората имат нужда от него. А като казвате, от уста на уста се разпространяваше мълвата за филма. Добре, примерно в Белоградчик тези 130 души познават, знаеха ли нещо за Кристиан Таков, или са чули заради филма, са отишли? Как реагира публиката? Ми най-интересното е, че част от тях знаят, друга не знаят, някой е гледал филма, казал е, и всъщност така, от останалото става човек на човек. Хора, които го познават, казват: елате да гледате един интересен филм, или са гледали филма и ги канят, и така. А добре, в чужбина къде направихте прожекции, извън България? В чужбина сме ходили в Америка, в Канада, в голяма част от европейските столици. Всъщност най-голямото турне, което направихме, беше в Берлин, и направихме 10 града в 11 дни. Благодаря нашите партньори Валентин и Диляна, които всъщност ни подкрепиха да стигнем до повече хора и там. Това е, забележете, 10 града в 11 дни. Ние и бяхме с малко дете, т.е. направихме една много голяма програма. Имаше хора, имаше зрители. Всяка една среща с тези зрители беше много така зареждаща, въпреки тежката програма. Филмът получи награда Васил Гендов на Съюза на българските филмови дейци за най-добър дебют в документалното кино, и с няколко номинации. Тази вечер всъщност е последната му прожекция пред публика, нали така? А от тук нататък на къде? Ами, от тук нататък ни предстои премиера по HBO през септември, т.е. за българите и още няколко европейски и балкански държави ще могат да видят филма по телевизията и онлайн. Т.е. следващото нещо, което ние планираме, е HBO. Но първо тук публиката в Аполония, и вървим към финал на този разговор. Да кажете какво ви вдъхнови всъщност, как, и как започна този филм, посветен на Кристиан Таков? Това, което мога да ви кажа, неговата майка е заедно с нас. Тя е в основата на цялата идея за създаването на този сюжет, и заедно успяхме. Естествено, неговата личност е много вдъхновяваща, но за тази битка, така ще използвам тази дума, не стои неговата майка, която искаше да разкаже, е запазила целия спомен за него, и всъщност благодарение на нея ние достигнахме до архивите и заобщо цялата история, за да може да я сгубим и да я представим на хората на 7 ноември, след повече от 3 години работа по проекта. Добре, много ви благодаря. На добър час пред аудиторията, която ви предстои. За вас от тук нататък, на къде вие се занимавате с журналистика, на къде ще поемете? Ами, има много теми, които бих искал да разгледам, и те са част от следващите ни проекти, за които все още е рано да се говори, но ви благодаря наистина на вас и за отразяването, и изобщо за възможността да говорим пред зрителите на Националната телевизия. И аз ви благодаря. Тази вечер с още един документален филм, Отскубнати от корен, филм на Антуанета Бачурова и Владимир Люцканов, неговата прожекция от 22 часа. Филм, който е посветен също на бележита фигура от българската история, а и на забравата. А сега ви предлагам да видим репортаж, друга тема, за изложбите тук на Аполония, които бяха открити снощи. Три изложби, представени от Националната художествена академия, от Международното триенале на сценичния плакат и фестивала Фотофабрик. Международното триенале е традиционен участник в празниците на изкуствата Аполония. Тази година изложбата е блестяща, защото включва
плакати на всички жени, свързани с историята на Трианалето, с най-важните жени в историята на Трианалето, тези, които са спечелили наградите и тези, които са ги определили. Искам да кажа, че Аполония, освен празник на изкуствата, който показва най-доброто през годината, ние специално използваме този фестивал за начало, за премиера. Това е началото на дългосрочен проект, в който искаме да покажем света на плаката през красивите и умни очи на жените, участвачки в него. Националната художествена академия показва тази изложба, която тази година е на дипломници, магистри и бакалаври, както от Академията в София, така и от нейния филиал в град Бургас. И тя, може да речем, е един тържествен завършек на една кампания, която за първи път направи художествената академия, а именно да покаже работата на дипломниците извън пространството на Академията, и за което благодаря на Националната телевизия, че продължава да ни отразява и това партньорство много ни помага, за да можем да покажем таланта на нашите млади, току-що завършили колеги. Тази година честваме 10 години фотофабрика. За всичките тези години ние сме правили много изложби и реакцията на публиката към една такава нежна изложба, която е снимана преди много години, и поколението на активните консуматори на изкуство, което не е живяло тогава, аз не очаквах, че то по такъв чувствителен начин ще припознае времето, ще припознае естетиката. И за мен това беше голямото откритие с изложбата на Лота Михайлова, която всъщност ни бе архивът и ни бе предоставен от сина й, който живее в Германия, и част от него е днес тук. Той беше първо в Софийска градска художествена галерия и сега публиката на Аполония може да се наслади. Какво друго от програмата на Аполония в днешния ден? Тази вечер от 18 часа Стефан Цанев ще представи тук за първи път новата си книга пред публиката на Аполония, Михаела Маринова на сцената на амфитеатъра. И общо препоръчвам на всички, които са в Созопол, да следят програмата, защото повечето събития не са за пропускане. Ще продължим да представяме акценти от програмата. Хриси, към теб. Благодаря ти, Шани. Очакваме твоите включвания, разбира се, и в следващите издания на деня започва с още разкази от Созопол и Аполония. Сега новините. Добро утро от мен, уважаеми зрители! В времена на неконтролируемо голям брой обяви за имоти в интернет, през изминалите няколко дни започнаха да се появяват все по-често случаи на измамени от фалшиви обяви и фалшиви брокери потребители. Как можем да се предпазим и какво е важно да гледаме, когато избираме апартамент или къща онлайн? Ще си говорим по темата с брокерите Бранимир Танчев и Симеон Симеонов. Добро утро! Добро утро! Добро утро и от нас! Първо, наистина е факт, че в момента намирането на имот е доста по-сложно, в смисъл на това, че има заляти сме с предлагане, като че ли. Как така да отсяваме най-малкото, не само кое е фалшиво, но и кое е изобщо добро в такъв басейн от обяви? Абсолютен феномен е проблемът с многото фалшиви обяви. Това първо, че се дължи на много така наречени брокери, които публикуват обяви с цел набиране на клиенти. По една обява публикуват, звъни купувач и после му се казва, ами този апартамент има еди си какви проблеми, и по някакъв начин го отблъскват към друг апартамент. Често сме се срещали с тези проблеми. Но и друг проблем е, че много продавачи, собственици на недвижими имоти, когато публикуват частна обява, Много агенции копират снимките на собственика и ги слагат. Абсолютно. Без негово позволение. И когато собственикът че обява, след 24 часа вече има 20 обяви,
които са от брокери, без позволението на собственика. А вие в момента, ако видите така една обява, може ли по някакъв начин, все пак като хора с опит, да различите коя е фалшива от истинската? Ами първо, много често във фалшивите обяви качеството на снимките е лошо. Второто нещо, което много издава фалшивите обяви, е липсата на конкретна информация. Обикновено фалшивите обяви са на по-луксозни имоти, където често в естеството на самите обяви на луксозните имоти има описани всички неща, които са от интериорен дизайн. Всяко нещо, което е специалното обзавеждането и съответно това липса в този тип обяви. Няма никаква конкретика. Да. Истината обаче е, че няма точна формула как да разпознаем една обява дали е фалшива. Можем да дадем няколко насоки, както спомена колегата. Това, което ние правим в нашите обяви, когато собственици ни наемат да бъдем техни официални посредници, е да внедряваме професионална видеопрезентация. Защото как можем да разберем? Има снимки, има описание. На пръв поглед изглежда, че е актуална обява. Но съвет, който можем да дадем към нашите зрители е, ако има видеопрезентация, която е прикачена към съответната обява, ами почти сигурно е, че тя е реална, актуална, защото все пак строи Пари да се направи, кой би правил на фалшиви имоти видеопрезентация. Какво представлява видеопрезентацията? В смисъл, снимаш видеоклип на самата къща или апартамент? Това, което ние правим, е не просто с един телефон, да влезем и да кажем това е кухненски бокс, това е спалня, все едно хората не го виждат. Ние наемаме и работиме с екипи от видеографи, хора, които се занимават след това да обработват самото видео. Презентираме района, презентираме сградата, вида строителство, кога е построена, от кога има разрешение за ползване. Влизаме в апартамента, запознаваме детайлно хората с разпределението му, с това, което остава от към обзавеждане, квадратура, точна локация. Много хора се обаждат за обява и казват, нека да се чакаме на коя бензиностанция или пред коя сграда и после отиват на адреса. Оказва се, че това не е, което те са искали да видят. И остават единствено и само подведени от този факт, на съжаление. Все пак огромна част от хората имат, може би, предразсъдък към брокерската професия абсолютно, в България. Абсолютно. На какво се дължи това? Това се дължи, защото именно брокерите подвеждат, именно по такива фалшиви обяви, потребителите. И сега, когато един нов брокер отиде в подобна агенция за недвижими имоти, той решава да работи като брокер и той получава едномесечно обучение как да подвежда хората с фалшиви обяви. И в края на едномесечното си обучение брокерът, новият брокер, когато се анализира, вижда, че той единствено и само лъже хората и напуска тази работа. И в един момент той е от другата страна. Когато има нужда да продаде или има нужда да купи. И когато си спомне на какво е бил обучен, той казва, аз не искам да работя с брокери. Аз мога сам да се справя. Защо? Ами те са лъжци. Иначе казано. Да. И това е отново проблем, защото няма регулация на пазара с недвижимите имоти в България. Обученията не са лицензирани. И не можем да сме сигурни, че един брокер, когато влиза в една фирма за недвижими имоти, той получава едно стойностно обучение. Колко време, ето господин Данчев всъщност може да отговори със сигурност, колко време се изисква, за да може да се впуснеш така в света на недвижимите имоти и да се каже, че човека вече е надежден брокер, аз мога да отида, да му дам депозита си и парите си и да му кажа, намери ми апартамента, човек. Ами, силно индивидуално първо трябва да кажа, но за повечето брокери има един период от горе-долу 4 месеца, в които те още навлизат в самите случаи, самите казуси на сделките, понеже сделка не си прилича и това е хубавото на нашата професия, всеки ден е различен и те сблъскват с различни така, трудности, които да преодоляваш, но горе-долу за 3-4 месеца може да се очаква, че един брокер вече трябва да... Ще знае откъде изгрява слънцето. Да, но ако се обучаваш правилен човек, може да стане доста по-бързо. Добре, все пак и като хора, които работят с продавачите, как пък може, ако си продавач, без да се налага да прибягваш до такива фалшиви снимки, защото аз знам, разтеглят ги снимките така, че да изглежда по-просторно някой от тях, снимат от определен ъгъл, без да се налага да прибягваш до всичките тези тънкости за една фалшива обява, да изпъкне твоя имот? То
Това, което със сигурност трябва да направи един продавач, е да се консултира с търговски консултант Надежден. Сега труден е избора как да, да се определи един брокер като Надежден. Но това, което забелязваме, е, че когато качат частна обява, единственото нещо, което получавате над 30-40 обаждане на ден, и то само от брокери. Защото в имотните сайтове има само брокери. За да изпъкне един имот на собственик сред купувачите, ние рекламираме социалните мрежи. Именно правиме професионална видеопрезентация и рекламираме в социалните като мрежи. Като споменахте социалните мрежи, няма ли опасност? Защото аз виждам много такива квартири в София, квартири в Пловдив. Не знам, винаги ми било странно в Фейсбук или в друга социална мрежа да си пусна, че търся определен човек. Може би защото до някаква степен съм публична личност и по друг начин разсъждавам, но няма ли някакви опасности пък и в това? За съжаление, в последно време в социалните мрежи, конкретно за найми, има прекалено много фалшиви обяви. Даже там, честно казано, преобладават, особено в социалните мрежи. Много хора са ми се оплаквали от една или друга социална мрежа, че попадат само на фалшива обява, след фалшива обява, след фалшива обява. Единствено, и винаги като вдигна телефон, им казват, ами този апартамент в момента е капариран или е продаден. А каква е целта на цялото това занимание? Защо ги пускаш тези обяви? Цел номер едно е на тези агенции, защото те нямат клиенти. И когато нямат клиенти, те създават една така наречена апетитна обява. Много ниска цена, много хубави снимки, задължително с паркомясто включено в цената или с подземен гараж, южно изложение. И масово хората се обаждат на подобна обява, да, и те оттам вече ги пренасочват да търсят заедно с тях. С набиране на клиенти. Това е основната цел, за съжаление. Добре. И там идете много често при такива тип агенции и обяви е количество пред качество. Те просто свалят снимките на имота на един собственик, качват ги на ново и така като направят 3 месец 200 пъти това, се надяват се някъде да им се усмихне късмета. И това на този етап си е абсолютно в реда на нещата. В смисъл не е регулирано, не е наказуемо по някакъв начин или... Единствен начин за един имот да няма над 15-20 оферти е самите собственици да се доверят на търговски консултант, който да създаде обявата вместо тях. Защото отново се връщаме на факта. Той качва снимки, те не го питат. Няма регулация, която да може да спре, да, 20 агенции да копират неговите снимки. И когато сложим факта, че в момента се продава в един район, за един апартамент има 1000 имота конкуренция, до преди 5 години не е било така. Ако един собственик публикува своя имот в имотен сайт, най-вероятно е можел да го продаде, защото имало 50-100 имота конкуренция. Но към днешна дата не е така. Има 1000 имота конкуренция, на които 1000 имота са направени още 1000 фалшиви обяви, и за един потребител е много трудно, за съжаление, да си избере жилище в имотен сайт. И на финала на нашия разговор, съвсем кратко, ако може да ми отговорите на вечния въпрос, на къде ще вървят цените на имотите, да купуваме ли, да продаваме ли? Вървят нагоре. Това е, което се забелязва от години наред. Всички ние искаме да има спад. Самите ние сме в очакване да закупим имот, лично аз до края на годината. Искаме се да паднат цените, но уви, вървят нагоре и избирам да побързам с покупката, че да се възползвам от вълната. Ами добре, тогава и аз ще взема този съвет в предвид, защото след един месец и аз трябва да освобождавам жилище под наем, така че ще се замисля каква е следващата стъпка. А сега да видим каква ще е следващата стъпка към края на нашето предаване с Хриси. Успех, Флора, на теб и на всички, които ще си търсят имот след всичко чуто. Доста неща трябва да вземат предвид, очевидно. Ами стъпката е да кажа довиждане, уважаеми зрители. Ще се видим отново утре в 6.55 с вас. Благодаря ви, че бяхме заедно в изминалите повече от 2 часа. Пишете на start@bnt.bg или във Facebook страницата на Деня започва за вашите сигнали, неща, които искате да видите в ефира ни или пък нашите репортери да проверят. До утре!